тази необикновена жена говорят по целия свят. Будеш двойным президентом. За нея знаят, пишат. По нейните предсказания спорят. Звъним и му казвам. Абе, много те моля, тук едни събития, викам, с баба Ваня говориш, има, викам, война в Сирия. Нешка, трябва да знаеш, че от Париж камък върху камък няма да остане. Изразът, така каза Ванга, се употребява наравно с Нострадамус предсказа. А, за Америка ли? Не. Феномените са проявление на пръста Божий, защото те дават онова, което ние с нашите ограничени пет сетива не можем да стигнем до него. Ами ти мърти говорят. Ами да мърти говорят. А не е гласът да говори заради тях. Гласът говори, когато е нужно, когато не знае. Разбираш времето като опънат конец с начало и край. А всъщност времето е конец на вид на кълбо. Като човек беше много сърдесна, приемаше хората, даваше им акъл, да ни помагаше, идваха да се допитвам до нея. Една жена, която живя живота си скромно и го отдаде на болката на българите. Вижте, Ванга е легенда. Тя още тогава беше легенда. Ванга. Човек и феномен. Премиера София, зала 1 НДК. 7 юни, единствена прожекция. Очакваме ви. Билети, билетен център НДК и Eventim.